Hiljadi, hiljadi. Gledaj tamo, u dol počva. Gledaj, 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 davaj, davaj. Ти сега пак се въртят, пак там ще съберат, ей ги. Гледай, гледай, бе отсам. Не, отсам къде? Ти спахиш ли? Кво останата? Виж ги, на това са накацали. На... Ей, тук сега ще тръгнат от бора. От бора, на бора са в момента. Саша, сега няма как да тръгнат от там. Сега трябва някой. Да, се сплашат. Мале, всичко е накацало, ето ги по дърветата. Да, е там. Не може да мине от тях. Е, отгоре, отгоре. Тръгнаха. Отгоре. Тръгнаха. Тръгнаха. Сега ще ги обличе и ятото ще ги обличе сигурно. Не знам. Мало, много бъдърво. Да, бе, знам ги. Ама... Не, точно пред нас е. Тери пред мен. Ей, горе пак. Взеха. Казаха. Всички ти отриха. Момче, пак на онова. Тати, иди там. Пускай го на зум и те ще тръгат по някой ден. Ама той е моя. Ето ги, тръгнаха. Ето, бъде все птица. Какво е това чудо? Това е необикновено природно явление. Между два... Ето. Гледай, гледай. Там е направо страшна работа. Думата хиляди е малко. Това са милиони. Киват по дървет. Гледай. Чак се чува крилата им. Да. Ей, тук на борчето касаха. А не, тук е било колата.